Скандалният клип на група Скандал. Ти Вито ни не пускаш, от тук слуваме батенце. Не мога да ги изгоня тия приятни хора от Здравей България. Обикновено, уважаеми зрители, както знаете, през лятото се говори за хитове на лятото. Сега обаче ще ви представим един проектохит на зимата. Според мен тук са Тото, 5 от 35, 6 от 49. И Лъчо, ако трябва да влезе в вашата стилистика. Не се закачи с него, защото скоро даде 8 милиона момчето, въобще не му е до шеги. Ти ги даде или те? Те са моите пари. За да заснемат клипа. Не. Случайно ли е това, че Скандал издават новия си клип, пускат в обращение, точно когато в Пелник. Малко обаче гледайте сте светлината на прожекторите, защото има някъде сенки, носът ще излезе много голям. Няма никакво значение. Така по-ле, добре. Добре, само да не ни изкарат от една друга група момчета. Така, не си спечелил ти джакпота. Намериха го единия, но този Бобошево мисля, че още не е ясно кой. Не. Дай го за благотворителност, какво се случи? Така, винаги сте се чудил каква е тази вашата група от двама души. Вие сте по-скоро 2-3 тон момчета. Ние сме за по 3-4, единия е за по 3-4 човека и затова така стоят нещата. Между другото, само да ви кажа, песента ви е много тъпа, обаче ви поканих, защото много ми харесват момичетата от клипа и ми обещахте да ми дадете телефоните. Това е всеки път. Айде да видим песента, която наистина е според мен проектохита на зимата. Ние ще ви излъчим първата телевизия, която ще ви излъчи. ТВ и радио, скобки, батенце. Как кажеш ни Кънчев? Батенца, уръчен батенца, панандерсо. Така. Да чуем тази песен сега. Много е добра. Очите ми се спират се на тялото ти мис и да взимат реалити антифриз. Аз съм напълно готов да се жертвам, само паниките да направят ентъм. Айде скачай гадже в моята квартира, опри ме бързо, релефа ти ролира. Веднъж тръгнал за мен няма спирка, бих спял само след твоята. Сега кажи ми само знае ли татко ти за склонността ти да го правиш с батковци. Няма време, седни да прочетеш Дервишево семе. Че съм айляка, айляк съм, няма спор. Вада пари от портмонета, научих се от Астор. В моя ред на мисли няма никакъв ред. Wiggle, wiggle, I'm sexy and I know it. Ти Вито ни не пускаш, от тук слуваме батенце. Радиото ни не пускаш, от тук слуваме батенце. Ти Вито ни не пускаш, от тук слуваме батенце. Радиото ни не пускаш, от тук слуваме батенце. Сипи побира и ни гледа и се ира. Тя е ледено момиче. Така, не може вече да сте недоволни. Излучи ви телевизията, радиото ви е пуснало, доколко знам, били сте в Дарик с Драго Симеонов. Ами без всичко. Трябва да сме точни. Ние, ако имахме телевизия, нямаше да се въртиме, но ти правиш страшна жертва и невероятен жест към нас с това, че ни завърташ. Да, вярвам, с тия криви физиономии, наистина, кой ли ще ви гледа сутрин? Те жени ни гледат ужас, да не избягат. Поне да бяхте довели патката в първия ви клип, участваше на жълта патка. Верно ще ни помислят за нещо. Добре, така, добре. Искам да ви задам следния, наистина изключително фундаментален въпрос. Къде намерихте толкова стара телевизионна техника и защо изтърбушихте тези телевизионни антики? Това не е уважение към телевизията. Днеска сме между другото световния ден на телевизията според ООН от 96-та година. И кой в телевизията? И кой в телевизията? Вие влязете в телевизора. А вече погледнеш има нов припев. ТВ-то ни пуска на половина батънце. Да, не пуснахте да гледате. Ето върви целия куй. И не остана време. Трябва да се скарате с Мондио, който вие с бели чорапи ли сте? Между другото ще ви направи лош коментар за стила. Не сте с бели чорапи, никога не слагате. Дори на тренировка. Добре. Бели потници отдолу няма, това също е хубаво. Така, кой се потруди на това толкова страхотно видео? Стоил Вутов. Клипа е на Стоил Вутов, идея... Ваш приятел от детинство. Не, всички хора са ни приятели от детинство. Благодарение на нашите продуценти от Газибал Публишинг и Студио Лавила. Това е един от клиповете, парчето е с два клипа, другия е в интернет мога да го намеря. Защото сме толкова добре, че мога да се... Вие какво казвате, че се плащат ли те излъчвания в YouTube? Аз не знаех. Плащат се излъчванията, да.
Да си направя някакво клипче, аз... Как трябва да се взема? Добре, сега този от Gangnam Style или аз как му казвам Gangbang Style. Как се каже, той е изпълнителя на Gangbang Style? Psycho, от Psycho. Чай, свършваме. Той колко милиона излъчвания? Скандал, колко милиона излъчвания? Ще направим скандал вече, не мога. Колко милиона излъчвания имаше това в интернет? Ще ни изгонят. 320. Колко пари ще получи за това? Сметнахте ли му? По 7. По 7. На 1000. Ого, много станах. Много станах. Момчета, пожелавам ви поне 3 милиона гледания в Лолотубе. Наистина много приятно ново парче имате. Знаем, че на 26 могат да ви гледат в един клуб там около НДК с другите изпълнители на лейбъла. И така, за албум трябва да говорим скоро. Имате вече колко цели? 3 парчета. И много снимки. И много снимки. Много приятно парче. Благодаря ви за гостуването. Внесохте настроение у сутрешния блок. Събудихте зрителите. Приятен ден ви желая. Какво? Исках да кажа, не, че си Вуйчо, исках да кажа, ама... Аз съм Вуйчо от една година. Вуйчи! Чао. Гледай любимото си предаване напълно безплатно и в Нова Play. Телевизия, която управляваш.